Здравейте! Казвам се Боби Шанов и както името ми подсказва, очакват ни доста шано събития от програмата ми за личностно развитие на Ваксай. Първата тема е страшно интересна и фундаментална, а именно взаимоотношенията между мъжете и жените. Защо е важна? Защото полът формира телата ни и ни зарежда житейски стратегии, които ни позволяват да възприемаме света и да действаме в него съобразно интересите на съответния ни пол. Истината е там, че някъде далеч в историята по някаква еволюционна причина се е наложило да се разделим на два пола. И тази причина все още е сред нас. Коя е тя? Ще разберете по-късно. Искам да хвърля малко повече светлина върху съзряването ни като възрастни, а именно трудния и доста бурен пубертет, през който се случват важни неща и е хубаво както самите тинейджери, така и техните родители да знаят точно какво се случва, за да могат заедно да минат през този период с минимални сътресения. Ще си поговорим малко за триковете, които двата пола използват при съблазняването на другия и защо дори когато ги знаем, все пак им се връзваме и даже обичаме да го правим. Ще си поговорим за страстната любов, която средностатистически продължава около 7 месеца, която после прераства в спокойно съжителство, доста често после минава към неспокойно, сянката на изневярата, понякога разделите. Всичко това са фундаментални въпроси, които не е добре да ги избягваме, защото така или иначе ще ни се наложи да им отговаряме рано или късно в живота. Хиляди страници научни трудове, десетилетия работа на учени от различни сфери, всичкото това ми беше страшно интересно да го събера в едно малко разказче, така че ако ви е интересно, елате, заповядайте на моноспектакъла, разказа, лекцията, обучението, както искате го наречете, докато страстта ни раздели. Това е едно знание, което със сигурност ще промени вас и отношението ви към другите хора. Надявам се за по-добро. Заповядайте!